Много ми е трудно да говоря за себе си, защото първо никога не съм мислил по този начин. Идеално. И че ми отнеме много време, вероятно. Не знам. Смяташ ли, че нещо в живота ти е било грешка? Добре, окей. Готов ли си? Не. Идеално. Аз съм много нетърпелив за много неща. И се уча да съм търпелив, но не мога да се науча. Компромиси повече не правим. Аз за себе си съм прав. Обаче при положение, че ситуацията крещи от всякъде, че аз може и да не съм прав, но аз па си смятам, че съм си прав, значи има някакъв проблем. А в какво намираш смисъл? Какво има смисъл за теб? Майко ми. Тук го караме на много дълбочина. Не знам. Не знаеш какво ти носи смисъл? Не можеш да не знаеш. Ами... Няма да продължавам тогава да дълбая нататък. Отказвам се. Беше ме по едно време много страх от марули. Страх ме, че ще умра със сигурност. Заради това не мога да се возя със самолет. На живот и смърт трябва да я разбираш. В смисъл, такива паника таки съм получавал. Аз съм правил всичко. Само хероин не съм взимал. Море, да. Нека така да го кръстим. Благодаря. Този епизод е море. Добре дошли отново в подкаста, който сме кръстили Mindset Power Talk. И винаги в началото ми се иска да кажа какъв е смисъла. Все пак едно от най-ценните неща в момента е вниманието ни, така че чуйте първите няколко секунди или минутка, за да знаете дали да ни слушате и по-нататък. Този подкаст сме го нарекли като подкаст за личностно развитие, може би защото аз съм психолог и повече от 20 години темата за развитието на хората ме интересува по различни начини. Идеята, срещайки се тук с гости, е да си говорим с тях съвсем непринудено, така да видим каква е тяхната човешка страна и какво ги е довело до тук, където са. Така че, ако това е интересно за вас, ако сте в момент, в който ви се иска нещо да ви вдъхнови, нещо да ви предвижи напред, може би ще е оправдано да инвестирате следващия половин, един час и аз не знам колко, в слушането или гледането на този подкаст. Това, което за мен е любопитно, е начина на мислене на хората, с които общувам, да видя какво пък е по-различно, за да сме чували за тях и за да са те публични личности, за разлика от много други. Така че в тази посока ще бъдат и въпросите ми към госта ни днес. А преди това само да кажа, че не печелим нищо от този подкаст, понеже са ми задавали много въпроси. Напротив, на този етап го финансирам лично този подкаст с идеята, че човек не може само да взима, трябва и да дава. Но ако съдържанието носи стойност за вас, бихте могли да ни подкрепите. Ако сте корпорация, която се свързва с ценност развитие, можете да ни подкрепите като работодател или пък да се абонирате или да ни подкрепите по другите начини, които ще видите под видеото. Толкова като за кратък анонс, за да видим кой е гостът ни днес и, както казах в началото, какво го е довело до тук, където е. Това, ако е краткият анонс, е това много е краткият анонс. Е дълг. Представяш ли си, ако почна да говоря? Аз все пак се занимавам с обучение, говоря по 8 часа на ден. Така че това е супер краткият анонс. Просто реших на шега, като за първо. Да. Идеално. Както и е много страшно все пак, че може да помогне на някой точно моето присъствие тук. Защо да е страшно? Казвам го на шега, нали, познавайки себе си. Ами аз съм виждала... Трябва да караш гостите да си плащат, като идват тук. Така ли? Като терапевтична сесия да го таксувам. Не, ефтино. Добре, Митко Павлов е гостът ни, ако случайно не го разпознахте като глас и като визия. Аз не обичам много да правя дълги визитки на госта, защото винаги има риска нещо да пропусна. Кажи ми ти за себе си, какво до тук се е случило в живота си? Това е много страшно. Това е едно ударно начало след краткия анонс. Не знам какво да ти кажа, не знам какво искаш да знаеш ти хората. Като някаква фактология, с какво се занимаваш? Какво си правил до тук? Фактология готино, да ги изреда с тирет. Еми,
с какво се занимавам? С много неща. Преди всичко с медии, неща свързани с креатив някакъв. Дали ще е някакъв фриланс копирайтинг или нещо подобно, но тези неща винаги си вървяли заедно. Нали. Телевизия се махнах в момента малко, лицето първо да си почине, второ предложенията, които бяха отправени последните, не беше моето, да кажем. И на всяка цена няма абсолютно никакъв смисъл. Нали съм. Пари се изкарват и по друг начин. И така. Седа в радио за емоция все още. Определено. Тъй като то не е начин да финансираш себе си до голям степен, както би искал, за съжаление. Поради хиляди специфики субективни, сега не е тук момента да занимаваме хората. Да. И това е. Иначе съм от София, живея в Стрелбище. Съвсем нормални неща. Добре, аз те познавам от радиото, всъщност така попаднах на теб, слушам Magic и ми е доста забавно, когато сутрин си в добро настроение. Тоест ти можеш, аз стоя в момента също човек, който диагноза може да ми е. Абсолютно, да ми искаш ли да знаеш? Не. Искаш ли по-нататък, поне 20 минутки да минат, да имаме възможност. Добре, какво казваш, че за емоция стоиш в радиото? Каква е емоция? Чистина е подправена, то си личи. Няма как да излъжеш, защото просто никой не те гледа, не имаш тази интимност да боравиш само с гласа си. Емоция такава. И, дори защото аз реално първоначално, когато попаднах в радио, беше абсолютно случайно, но и както повечето неща, които са ми случили в живота, те са благодаря на познати мои. Тоест... Връзкар си. Абсолютно връзкарски, да. Някой просто ми се обажда и казва да правим нещо. Така е било и за телевизия, и за радио. Буквално. И след това, когато имахме един флирт с навремето на радио, което вече не съществува сред, аз бях казал, че повече няма се занимавам с това нещо, защото това си беше нашето там и точка. И тъй като не е хубав човек да се зарича, а пък аз горе-долу си спазвам, когато съм се зарекал, не се мърдам на никъде, но тогава не си го спазих. Реално, когато ми звъннаха от Magic, това много години бяха минали. Само телевизия се занимавах иначе и казах окей, нали, че правя каквото искам аз, окей ли сте, казаха да. И това е. И сега си правиш каквото си искаш. Той е ужасна рутина, ужасно ми е омръзно, от около година горе-долу се чува дали да не напусна, но не съм намерил емоцията, която да ми замести тази емоция, която ми дава примерно един път или два пъти седмично. Защото да кажем от 5 дни работни, един път или два пъти се получава, другите е просто някаква рутина. Да, ние много работим с темата за бърнаут. Аз мислих точно това, че ще кажеш, но това не е бърнаут, а е по-скоро някакво желание за промяна и за това, че аз обичам някакви стереотипи за някои неща, които съм си изградил, да си бъдат така. Други, аз ти кажа, че стигне до диагноза, но аз много... Аз изчаквам още. Ми аз много отварям, нали, а не бива. Имам предвид, за да бъда разбран правилно, да кажем... Сменя се офис на много далечно място от това, което си имал до сега. Примерно, го дам. Това го правиш съзнателно, сменяш се офис. Не, имам предвид. Променя ти някаква част от спецификите, които ти си свикнал. И ти става супер дискомфортно. И когато този дискомфорт се наради до другите дискомфорти, които така и така ти някъде жужат из тебе, тогава кантара, нали, почва да накланя. Сега това са глезоти от една страна. Говоря примерно със смяната на това, но аз имам някои важни неща, и те са, че аз винаги следвам собствения си комфорт и се опитвам да го правя това. То така е тръгнал и според мен е чудесно. И ако мога да се наложа на други хора, за да имам аз този комфорт, без да звучи много егоистично, то така звучи, се опитвам да го правя. И имам преди, дори си налагам и на себе си някои неща да ги преглътам в името на това, да кажем, аз да мога да пътувам 20 минути до някакъв офис, да минавам през парк или нещо подобно, да мога да отида с колело. Някакви, тоест, това са неща, много дребни неща, които аз си напасвам за себе си. На решение. Да. Аз много емоционално взимам решения за работа. Почти никога не е практически обосновано добре. По-скоро е по-емоционално. Това означава обаче да имаш доста... В смисъл, не е рационално понякога. Ясно, да. Но означава да имаш доста сензитивност и да си чуваш емоциите. Кога, какво ти харесва, кога не ти харесва. Ето, всеки човек мисля, че... Не. Не съм си замислил, не знам. Добре. Има ли нещо друго, което е специфично за теб? Как взимаш решения? Не мога да го... Много ми е трудно да говоря за себе си, защото първо никога не съм мислил по този начин. Идеално. И че ми отнеме много време, вероятно. Не знам.
изглеждаш като много спонтанен човек, така че... То е така, да, но да. Много ми е трудно да говоря за себе си от гледна точка на някакво самонаблюдение, което не съм извършил, и сега да се абстрахирам и да кажа, не знам, по-скоро ти можеш да кажеш. Но... Добре, а какво казваш, че емоцията и въобще това в работата, какво ти храни позитивната емоция? Какво трябва да има, за да се чувстваш комфортно? По-скоро не разбирам какво трябва да има. Трябва да имаш, не технически, примерно трябва да има добри взаимоотношения или какво трябва Да се чувствам аз добре. Ти да се чувстваш добре. По някакъв начин, да. Взаимоотношенията, те естествено, че са изключително важни, но тъй като аз до голяма степен винаги съм бил човек, който работи като външен някъде. Тоест, отивам, свършвам нещо и тръгвам. Да. Много не съм бил част... Тоест, аз хем съм част от един голям екип, хем и не съм... Хем си приходящ, така... Да, малко особено. А това дали осъзнато го правиш? Да, не, просто да нямаш... такава е спецификата, защото аз просто реално нямам физически какво да правя повече там и технически какво да свърша повече, след като си свърша работата. А примерно, когато е телевизия, повече неща са били на запис. Ти отиваш, снимате N на брой предавания на ден, зависи там колко ще е по-ефтино на продуцента, и ставаш и си тръгваш. Щатен в телевизия съм бил само веднъж, тогава стана част от някакъв екип, но пък не се разбрахме, нали. И от тази специфика цялата, нали, аз насякъде съм от тук и за малко, нали. Така е било винаги, така и това не ми пречи. Смисъл, аз съм част от един екип, но съм малко или повече на страна. Не съм го търсил, просто така си е станал. Мен това не ми пречи, защото просто имам много силна среда, която е извън работната. Аз в работната даже нямам среда. Моята е външна. Добре. И с тази външна среда какво обичаш да правиш? Съвсем абсолютно тривиални неща. Да ходиш до Черни връх. И да ходиш до Черни връх, да си уветриш главата малко. Да, но съвсем тривиални неща. Нали, излиза се там. Нормално. Добре. Всичките видове битови измина. Добре. Това, което също така ми е доста интересно, е какво ти е отношението и въобще смяташ ли, че нещо в живота ти е било грешка? Вероятно, но нямам категоричен отговор в момента, защото нищо не ми излиза. Не, по-скоро имал съм доста пъти, които съм грешал, но то е за хубаво, естествено, защото след това ти го виждаш това нещо и клише е, нали, че няма да я повториш втори път. Напротив, може да я повториш и втори и трети път, но вече можеш да я оцениш като такава по-бързо. А сещаш ли се за нещо конкретно, което можеш да кажеш, това е грешка? О, да, разбира се, взаимоотношения с срещуположния пол, примерно съм имал много грешни решения, имал съм професионални грешни решения, когато съм приел нещо само за пари, но в последствие, всъщност знаейки, че взимам грешното решение, но го правя за пари и да си начешам егото. Но това е нормално за годините, които съм го взел тогава това решение, защото не съм имал някакъв базисен опит и зрялост, за да кажа, пич ти извръщение това, нали? Но тщеславието, то си работи в някакъв момент и някаква суета, и вече след като видиш, че си постъпил супер глупово, окей, следващия път не го правиш просто. И ти се, поне при мен, много интересно, че се свиха параметрите на компромиси, които правя. Сега не знам дали с възрастта, някакси стана изведнъж изключително, с годините, да не с възрастта, стана изключително рязко. Аз правих много компромиси, в момент спрях почти да не правя компромиси. Което мен ми стана странно на мен самия един път, защото седнах и се замислих, викаме, мамо, страса, какво толкова ми пречи това? После викаме, fuck off. Защото преди това преглъщаш, то не е чак толкова страшно. Но в един момент... И с възрастта ли само? Не, според мен... Някаква мъдрост? Не, просто такъв момент е бил, не знам. Не мога да ти кажа. Аз говоря чисто за работа, защото в личните си неща съм... Там вече човек е доста по-внимателен. Дали? Да, но зависи
аз говоря за някакви взаимоотношения, които са с години изградени. Говоря тук за човек, с който живееш, по-скоро за приятелска среда. Нали? Защото човек, който живееш, то или е някакво мимолетно решение, което в следствие е станало по-сложно да се откачиш, или е абсолютно съзнателно нали, взето решение. Трети вариант не се сещам. Тук четах аз тия дни пък, имах възможност да пътувам и си слушам подкасти и чета разни книги. Та сега съм на една вълна. Книгата... Но своя подкаст слушаш, да? Не, представяш ли си това? И аз се диагностицирам като нали, нарцисист. Не, друга книга четох и там се твърди, че растежа става по два начина. Единия чрез болка, когато нещо се случи и те заболи и те изкара нали, извън рутината. Другия чрез бавно и системно помадряване. Ти как растеш? Оу, не чакаш знам. Ли си болката, за да те изрита на някакво следващо ниво? Май не. Май, поне не се сещам. Житейските съм чакал. Аз съм много нетърпелив за много неща и се уча да съм търпелив, но не мога да се науча. Аз съм се опитвал наистина, смисъл, полагал съм няколко пъти, нали, от 1 до 10 броенето. Ако това мога да го дам като най-детски пример. Да. Не става. До 6 стигаш ли? Не, до 3 дори не стигам. Просто забравям да го почна в повечето от ситуации. Аз нямам, нали, не съм търпелив човек, губя бързо концентрация точно поради тази нетърпеливост, че трябва да си го взема сега. Бързо не мога да изчакам. Не. Ти си пример или за новото сега, поколение, нали? Или сега, или никога. Нямам представа какво поколение съм, 77-ми набор съм, нали? не знам. Ами не, принципно за новото поколение казват, че има такъв стремеж към бързо гратифициране, бързо получаване на някакво удоволствие, не са търпеливи. Ти като година не си чак от това поколение. Уви, да. Някакси си изпреварял времето, очевидно. Може, не знам. Може би за това лесно общувам с тях. Какво задържа вниманието ти? Като казах за младото поколение сегашното, твърди се, не знам колко е истина, че възможността за задържане на внимание в момента на това поколение е 6 секунди, което било по-малко от това на златните рибки, които 7 секунди. Не знам как се стига до тези, до тези изводи и тези изследвания, но на теб специално какво може да ти задържи вниманието? Най-вече нещо интересно, което чета, примерно. Това би могло най-дълго да ми задържи вниманието или нещо интересно за възприема, дали ще е филм или музика, нещо свързано с музика. Имам преди концерт. Това най-дълго може да ми задържи вниманието. Но може би най-вече нещо, което е за четене, което мисля, че е общо валидно това нещо. Какво четеш? Ами... Кажи не нещо интересно. Последно, какво си купих някакво списание? Не си бях купил списание сигурно от една година, ако не и повече. Иначе Стивън Кинг ми попадна наскоро пак, защото той, нали си, мен си ми е пубертетска така в съзряването, да, пубертетска любов. И в последствие бях се откава, защото стана много булеварна литература с някакви неща. И тук миналата, кога преди един-два месеца, последните му две книги, които едната е много хубава, приказка се казва, и наистина е приказка. Наистина? Да, той е за деца по-скоро, но е приятно. Стивън Кинг за деца? Да. Може и дете да го прочете без особен път. Добре. Това четох последно, това се сещам миналата по-миналата седмица. Ти каза, че не си много привърженик на аудиокниги, на подкасти, нещо не. Аз имам проблем с това да някой глас да го асоциирам с героя от книгата. Аха. Тоест глас да ми... Когато го четеш, ти не чуваш глас и може да си представиш, нали, този човек как говори, въпреки че кой си представя кой как говори, нали, четейки книга. Но имам, не знам, не е моето. Специално за аудиокнигите. А е прекрасно иначе, като услуга, като идея. Да. Щото пести време, нали, нямаш тонове излишности вкъщи, които се чуеш какво да ги правиш, нали, къде да ги вреш. Да, и можеш в момент, в който шофираш или правиш нещо друго. Да. То това е, че повечето... Да. Аз имам приятели, които примерно слушат... Едните слушат много аудиокниги, точно при шофиране, другите слушат някакви подкасти. Да. Но те слушат някакви английски, аз имам проблем с английски като ниво и не мога да разбирам всичко и поради това... Мързел е по-голям, за да го науча като хората и просто си стоя на това ниво, от което не разбирам всичко. А как реши да приемеш поканата ни и да дойдеш в този подкаст? Не ме познаваш. Не знам, спонтанно. Беше много мило поканата и... Добре.
Може да съм някоя последователна Наталия Кобилкина и сега тук да те питам за... За всичко ще говорим. Дошъл съм. Дошъл си, брекал си се вече, дал си се. Нямам къде да мърда. Да. Ами, какво за Наталия Кобилкина? А не знам, ти я засегна. Аз въобще не да, съм си сетил дори. Аз от теб съм слушала от твои предавания. Тя е как... гениален маркетолог на тая тема. Mm-hmm. На нейната си тема. На нейната си тема. Mm-hmm. Поне за мен. Аз шапка и сварям. В смисъл това да успееш на жените такива неща да продадеш. И то не за малко пари. Да, аз винаги съм се чудил точно какви са тези дами като профил, имат които... Имат си специфичен. Топ, да. Очевидно. Те са за при теб. Да. Е, тя си ги е събрала. Е, да. Първа се сети. Ами, ти какво отношение имаш към всякакви такива по-психологически неща? Те не са психологически. Да. Специално нейните. Много ти благодаря, че го казваш, да. Е, не, те телевизионни защото... психолози имат доста, за съжаление. Ами, не са чак толкова много. Е, тя... да кажем, 2-3 са по-популярните, права си. Mm-hmm. Които мисля, че само бъркат, объркват хората. Да, аз почти на шега ти го задавам този въпрос, въпреки че съм чувствителна на тая тема, защото не, да работиш сериозно, с казвам, те така, психиката те, на... Те да. Принизяват професията, да не говорим, че не вършат работа, а обратното се получава. Не само опасно е. Опасно е, аз даже имах някакъв такъв пост във връзка с един семинар на Наталия Кобилкина, за това, че жените, които обучава, ги беше карала да ходят и да просят. Не знам дали ти е попадало това. Аз не визирах случая нея, а по-скоро дами, които в публичното пространство се изявяват по този начин, ходят, дават съвети в предавания или консултират предавания. То в предавания даже не да е да не употребявам имена, защото сега да не обиждам някакви хора. Не е толкова работа. Опасно. Извинявай, аз много съм, като отваряш ми такава... То би трябвало ти така да реагираш, но аз имам някои неща, които много ме дразнат. Това е едно от тях. Да, да. Много ярко. Супер, че го отваряме като тема, защото тръгна да казвам, че в предавания не е чак толкова опасно, защото не е толкова интимен контакта, обаче има хора, които на лицензирани или не, психолози или не, но в личен контакт си позволяват да правят големи бели. И това е опасно, защото психиката на хората е тънка материя да се работи. Ти ходил ли си някога на психолог? Един път, да. Един път. И оцеля? А не, не беше си идеално. А пък всъщност и втори път, обаче беше при една приятелка и тя ми каза, пич, познаваме се, няма как да стане, нали? Отиди, ще ти дам при колега да отидеш, но... Да. Но интересно, да. Но тогава трябваше да ходя някаква поредица от пъти, но някакси не можахме, само един-два пъти се видяхме. Не успях да... Графиците се разминаваха ужасяващо просто, защото там имаше много хора в момента като пациенти. Mm-hmm. И аз трябваше точно определено време, което пък аз не можех физически и така си остана. Mm-hmm. А по каква... Беше ми интересно. По каква тема би е потърсил? Ако... Ами най-вече за да разбера дали съм прав за нещо или не съм. Тъй като съм се чудил понякога дали за конкретно нещо, дали аз съм прав или съм се объркал кардинално и тъй като не мога да си излезе естествено извън кожата и да се погледна отстрани. Аз за себе си съм прав. Обаче при положение, че ситуацията крещи от всякъде, че аз може и да не съм прав, но аз па си смятам, че съм си прав, значи има някакъв проблем. И трябва да го разкажа на някой, който не е приятел, реално може да го разнищи, за да ми каже това е така, ти си прав или не, не е така, ти не си прав и така. Може би главно заради това. Трудно психолог точно това ще свърши за теб, но да, но пък може да опиташ. В такава ситуация аз реално отидох да питам. Защото аз бях убеден, че съм прав. А пък гледайки нещата отстрани, не изглеждаше много така. Да. А лошото част, когато имам нагласа вътрешна, много си разчитам на нея и рядко се съгласявам на чуждо мнение. Нали? Как ще помогна тогава чуждото мнение? Просто разговор да може да не знам. Нещо в ума ти. Добре. Добре, аз се заклех да не те... Понеже се подготвих... Да, виж колко силно звучи, ама... Слушах някакви твои неща, където си участвал и насякъде те питат за прогнозата за времето. И това се заклех да не те питам за прогнозата за времето, но откъде ти идват всички тия... Как така настроението ти влияе на начина по който водиш?
Ами както и на теб ти влияе на начина, по който можеш да водиш този разговор с мен. В смисъл, ако не си имал тази сутрин, която предполагам, че си имал, защото изглеждаш ти добре и си спокойна, щеш да е друго. И то е същото. Имам предвид, ти не можеш да излъжеш, когато контактуваш с някой. Айде, там не контактуваш с никой, защото стоиш сам пред един микрофон в едно студио. Но то се усеща. И другото, което е, че ако не ти е окей, аз мисля, че е задължително да си кажеш, че не ти е окей. То си личи, няма, ти не си маймуна някаква, нали, всеки ден да си на пружина. Има чисто някакви битови ситуации, които влияят, реално. Така, опитвам се да си мисля в обучение. Но аз сутрин съм в настроение почти винаги. Винаги си в настроение. То може би е някаква мантра от навик професионален, но да. Принципно защото аз ставам и винаги така. Това човек да не е точно клишето да не се заричаш. Бях се зарекал след казарма, че няма ставам 6 часа. То тръгнал там. Зарекал ли се напоследък за нещо, да знам какво ще се случи? Не, не. Избягвам, защото то се връща. Да, да. Да, ти имаш много автентично поведение. Някой сърдил ли ти се за нещата, които говориш? Баждали ли ти се? Говориш за радио ли? За радиото, да. Акт от СЕМ съм имал. Слава Богу, падна. Само един? За един знам, защото беше на висока сума. Но мисля, че само един. Но хора не се слабят. Но живот и здраве. Ами аз нямам обратна връзка с хора. Никога не съм го искал. Иначе има ефирен телефон, естествено. Да. И той може да бъде взет през сайта за секунди. Предполагаме социални мрежи. Да, но аз не, дори да се звъня, аз не дигам ефирен телефон. Защото не виждам смисъл. Ти сутрин си активен. Си активен слушаш докато шофираш. Какво точно ще искаш да ми кажеш, да. Освен някъде някакви задръстени, примерно, защото има такива хора, които звънат, което е лошо, помагат на останалите. Но си мисля, че не бива човек да занимава околните с околните. Тоест, както имат преки връзки, обадил се този, и тогава шанса някак по-странен човек, примерно, да. Тоест, не знаеш дали тази дама с хороскопа ти се сърди за начина, по който... Не би трябвало, ние сме я качили на пиедестал, дето има напред. В смисъл, тя е реален човек, аз реалното име и дал. Да. Ако може да й направим услуга, винаги тя е изключителен човек. Аз го украсявах в началото, но в един момент спрях, защото тази жена дава всичко от себе си. Аз никога не съм виждал някой да напише в хороскоп, че днес жената трябва да се пази от изнасилване. Това за мен е гениално просто. Мисля, и този ред неща. Как и хрумва, не знам. Звездите го говорят, предполагам. Очевидно. Не знам кои звезди точно гледам, но много добре. Ние нямаме тези дарби, така че не можем да разберем. А в какво намираш смисъл? Какво има смисъл за теб? Майко мила. Тук го караме на много дълбочина и слава Богу, нали, от време на време успяваме да с битовизми да раз... Трябваше да проучиш къде и отиваш. Не знам. Не знаеш какво ти носи смисъл? Не можеш да не знаеш. Ами... Много е... Не знам как да отговоря по-скоро. Не, че не знам. А не знам как да отговоря. Какво като правиш, смяташ, че допринасяш? Да, аз разбирам въпроса, но... Може би самото ми съществуване по някакъв смисъл, в известен смисъл, носи смисъл. Измъквам се в момента. Да, усещам. Те си не, аз съм искрен. Дали да се пусна, се измъкнеш? Пусни ме, защото не мога да отговоря в момента. Добре, пускам. Не, наистина не мога. Добре. В смисъл, мога да ти отговоря с клишета, а пък се опитвам да не го правя. Не, няма смисъл от това, да. Добре. Имаш право. Какво беше петата поправка? Да не отговориш. Нали, клишето е, че... За да може евентуално детето ти да стане един добър човек. Нали? Това е първото клише, което мога ти отговоря. Не, няма смисъл. Но няма да съм искрен до край, нали? Не знаем. Добре. По друг начин зададено. Не ми се оставя съвсем без отговор. Да. Какво от нещата, които правиш, смяташ, че си полезен? Имам огромен проблем с това, че понякога лъжа, че разделям, че събирам разделно.
Защото ме хващат нервите и в нас има една кофа, която скоро е по-голяма от нормална кофа. Тя е разделена на две. Тук стои разделни буклук, тук стоят, нали, другите останали свинщини, които са си биологичен. Не това, че биологичен отпадък се тук от кофата в тази туалет. Да. И понякога ме мързи да ги в трите различни кофи. И, примерно, взел съм го това нещо за разделното. Добре. Чак, че не можах. Опитах се да хвана връзката, как скочихме. Не мога, измъквам се на въпроса. Добре. Няма да продължавам тогава да дълбая нататък. Отказвам се. Аз мога да поговоря за други раздели. Ако се замисля в момента, предполагам, че минути и кусор ще трябва сигурно да мисля, за да дам някакъв адекватен отговор. Тъй като не са въпроси, на които отговарям ежедневно. Не са въпроси, на които някога дори някой ме е питал. И ми трябва време, защото се опитвам да отговарям искрено абсолютно на всичко. Нали, да не... А имаш ли си такова време в ежедневието, в което някакси си задаваш въпроси за себе си, за нещата, които правиш? Въпроси по-скоро не. По-скоро си анализирам някои неща, които ми изобщо нужда. Нали? Не знам кой някога си задава въпроси, освен ако не е някакъв кръстопът. Нали? Но аз затова ти казах в началото още, че за мен личностният комфорт е изключително важен. И аз трябва да имам лично време. Аз каквото и да правя, това е от години назад. Събота и неделя аз правя каквото искам, дето има приказка. Не взимам ангажименти. Много рядко, изключително. Или ако се налага нещо, че не може да бъде преместено за друг ден. А имаш ли някаква дневна рутина? Неща, да, които правиш през деня? Абсолютно, да. Всеки ги има. Еми, ходиш на работа най-малко. Да. Нещо. Извършваш някакъв битов туалет, нали? Не, в момента си... Искаш да кажеш, че си миеш зъбите. И не само. Мисля, мия и други части на тялото си сутри, но... както при всеки човек, смисъл, тя си е рутината. Нали? След това ще правиш някакви други неща, обикновено довършвам някакви неща, които имам да свърша за други, защото няколко, паралелно няколко неща винаги съм се занимавал и така. След обедите горе-долу гледам да са ми свободни. Ако може, то почти винаги може. И като сте свободни. Ами някакъв спорт почти винаги. Това е. Ага. Окей. Имаш ли някой в живота си, който би нарекал ментор, примерно? От който си се водил някакъв ролеви модел, нещо, което си искал да приличаш? Не. Да следваш? Не, много... Много мъже са ми харесвали, но не мога да ги нарека ментор. Много мъже са ми харесвали, може за да го изведем смях, като да. Само няколко секунди. Влиял съм се най-вероятно от някакви хора, които са ми били симпатични. Дори само с харизма, не толкова професионално. Но ментор не, много е силно. Не. Нямаш. Не. Дори в... Изгубена душа. Нямам. Ти сам си слагаш диагнозите така периодично. Мълча. Ще излезе в различен от това студио. Чудесно. Това би било много добре. Добре, тогава и аз ще мина към по-клиширани въпроси. Добре. Кажи ми, какво те вдъхновява? Шоп, изглеждаш. Много благодаря за този въпрос. Следващия за творческите планове. Вече нищо. А вдъхновяваме винаги море. Съвсем откровенно. Да, супер. И вода като цяло. Но... Каква зодия си? Козирог. Не, че разбирам, но добре. Аз също, но море много. Аз живея за 4 месеца в годината в общи линии. Не обичам зима, защото ми е студено. Не карам ски, тъй като не се научи като малък. Сега порвах тук на дърти години. Не е моето. Борд па да не говорим, защото си заковани краката, не се чувствам комфортно. Да. И затова лято. Защото е свързано с абсолютно всичко, което обичам да правя. В смисъл да се моташ на някъде и така. Да пътуване говоря, да. Това е което те зарежда. Ами да. Да. Смяната на установката винаги. И море. И море. То море е целогодишно. Виж как не се сетих, можех да го дам на няколко пъти като отговор. Нищо от тук нататък, като нямаш отговор, море. Ключовата дума е море. Или това като в... Ето да не влизам в тази тематика. Садомазо филмите, нали, има така ключова дума, да, която да. Тук е море. Като кажеш море, знам, всичко че... Всичко се отключва. Добре. Добре. Докато ти слушах разни други интервюта, разбрах, че си гризял ноктите. Гризеш ли ги още? Не. С какво замени този чудесен навик? Просто по-рядко ги гриза. Заклел съм се на... Ма наистина съм се заклел на заболекарката си.
Добре. Каза ми, че ще си прецакам не ногтите по дяволите, а майма на зъбите, което беше вече велико. Никога не съм предполагал, че нокът е толкова твърдо нещо, защото... Да. Особено след като си скъпиш, не е. Не, лигава се, да, но не съм го замесил с нищо, просто спрях. Имаш ли... Но като си ядосам, отмъщавам, поне на един. Нокът. Да. Не човек. На ръцете. Да. Това е някаква форма на самоагресия, но... Успокояваме. Някои хора карат. Добре. Не, мога много автоголове да си вкарам. Аз нямам проблеми с това, но, да, но не го правя отдавна, наистина. Иначе ги гризях по едно време много. Си ядосам, ужас. Какво те ядосам? Е, битовизми, примерно. Това е нещо, което се сещам първосигнално, нали, някакви неща. Това са... Всеки мисля, че го... Не, глупости всеки. Мен ме обръщат тези неща, дребни. Битовизми. Ми да, дупки по улицата, примерно. Някакви неща, независещи от теб, нали? Което това изключително ме дразни, че е някакъв батак и свинщина на всяка. А има всички предпоставки да не е така, не е толкова трудно. Ма да не отиваме там, че дълго. Добре. А за творческите планове? Ами, нямам такива, защото не си правя всъщност. Има някакви неща, които искам, които се въртя малко в кръг, защото не знам как точно да ги постигна. И... Но то ще си му дойде напасването. Но мислиш вече за някакъв... А, много отдавна. Но въпросът е такъв, че при мен нещата винаги са били така, че аз ако ги натискам нещо, не става. А ако го оставя някакси, то плавно си се случва. Не знам защо е така, но е така било. Абсолютно за всичко. Просто нещо, като ми се загнезди и то реално или късно някакси нещата така се опаковат, че се получава. Следваш. Без никакви усилия да дам. Впоследствие, нали, трябва да дам усилия, за да го запазя или да го развия, но за да се случи, не. Така изглеждаш, че някакси успяваш да живееш в... Море. Добре. Стига да извинявам се, не мога да време на време не се сдържам. Просто. Не, чудесно, не се сдържи. Добре, айде да пробваме така с един блиц. Много харесвам такива бързи въпроси и отговори, като имаш право на три пъти да кажеш море. Добре. Добре, окей, готов ли си? Не. Идеално. Най-обичам така. Към какво си любопитен? Към всичко. Коя е силата ти? Устата. Добре. Лидер, ражда ли се или се изгражда? Е, ако трябва да го говорим по учебник, се изгражда. Добре. Кой е лидер за теб? Този, който може да ме накара да го следвам без да употребява никаква сила вербално или психологически по някакъв начин да ме натиска. А име? Нямам. Добре. Уточнихме го вече. Нещо, аз съм длъжна да пробвам. Аз помня. Коя игра обичаш да играеш? Кога? Денем. Не. Аз нищо вулгарно не влизам. По-скоро имах предвид като дете или сега? Не, сега. А, сега... Може би на карти, не знам. Добре. Какво ново нещо научи скоро? Че за някои неща се чака прекалено дълго и не е много ясно дали има смисъл, ама е така. Добре. Какво ти се иска да се случи в България? Ми да... Добре, пак същото. Да не е толкова свинско насякъде. Хората не може да ги променим, за съжаление. Има едно две изгубени поколения, но просто да се тръгне от някъде. В посока. Добре. Кое събитие промени живота ти? Може би раждането на детето ми, защото то ти се променя абсолютно целия живот. Тръгва, нали, в друга посока, но... Май това е като... Нещо, което сещам веднагически за много за корена промяна. Супер. Какво най-важно за взаимоотношенията? Честността. Добре. Какво е емпатия? Как да го... научно ли да се... Не научно. Добре. Не. Ами, търса синоним...
Избяга ми синоним от главата. Накарах ли те се чувстваш като на изпит по психология? Не, изобщо. Изобщо, просто ми избяга синоним от главата, наистина. Добре, ти е емпатичен ли си? И да, и не. Кога си? По-скоро към някой да, към други не. Какво в човека те кара да си му емпатичен? Ами честността. Доколкото, нали, обратното, няма как да стане. Да. Добре. С кой се сравняваш? С никой. Бях сигурна, че така ще ме отговориш. Еми, да. Нямам база за сравнение. В колко ставаш сутрин? Към 6:30. Колко голям искаш да пораснеш? Пораснах. Не щеш повече? Не. Добре. Така съм добре, както съм в момента. Има ли някакъв въпрос в теб, който така не ти дава мира? Да, защо не мога да понякога да съм по-амбициозен, защото аз не съм. Не си? Не, е хубаво да съм за някои неща, а не съм. И как мога това да го... То не да го, да го оправя, ами... Защото аз си казвам, аз съм такъв, нали? До момента да живея добре със себе си, но гледам какво се случи, някакви пропуснати ползи, дето има на приказка, ако съм натиснал някъде малко. Но в следващия момент си казвам, аз съм такъв и той така е трябвало да бъде. После, нали, се появява другия глас, който казва, не е така, защото малко тук, като се натисне елементарно и ще се случат нещата, какви олигофрени, братче, просто го правят това нещо, що да не го направиш, като може си го вземеш много по-лесно от тях. Това е нещо, което ме е ядяло някакси. Казваш. Че не мога да се надскоча от време на време. То, аз не знам как да го нарека по-меко, защото надскоча много силно за това, което аз имам предвид. Но реално, де-факто е така. Ти имаш ли усещането, че се развиваш? Кога? Ми, непрекъснато. Не. Не. Не знам. Човешко същество, което непрекъснато да има усещането, че се развива. Или поне аз бих искал да се запозная с подобен човек. Не за друго, защото ти имаш някакви периоди, които си в застой, което е абсолютно нормално. Той застой е, нали, не е нещо, което да е негативно. Аз не го употребявам в негативен смисъл. По-скоро някакво русло, което в момента следваш, докато не решиш, нали, да завиеш на някъде. Да. Аз по-скоро, може би, не се изразих правилно и не те разбрах аз. Не, окей. В смисъл, ако сега се върнеш 5 години назад, по-различен ли си от преди 5 години? О, да, сигурно. С какво? Какво за тези 5 години се променило в теб? Еми, разбрах някакви неща за себе си най-малкото. И да, всъщност, може би това основното. Какво разбрах за себе си? Че компромиси повече не правим. Или поне не в такъв процент, какъвто съм ги правил преди. Това мисля, че е нещо, което най го осъзнах последните 5 години. Поне не се сещам за нещо толкова силно за мен самия. Добре, къде ходиш на море? Под Волос. А, в Гърция си. Да, под Волос имаш едно място, иначе сме и разраснали едни стари компании на юг от Бургас там, нали, всичките видове грешки на растежа, които са минали. Като китен на Приморско с майка ми, баща ми на времето, в някакви, как се казаха, бази такива почивни. ММЦ, да. Впоследствие вече Арапия, Оазис, там се ходиш. Къмпингарските истории. Като и после в Северна Гърция там един къмпинг се ходи доста време, може би 5-6 години поредни. След което аз изтръжках целия север, имах един много ведър такъв период, който снимах някакви неща в общите линии регулярно, но имах ужасно много свободно време. И си слизах с кола много често сам додолу и си предаших уикенда. Разглеждах просто. Бях го минал от Александрополи до Коров в общите линии, като черта се насложи. Цялото. Което е на 4-5 часа каране някъде. Съм го бях го изтръжка, може карта да направя топографска на север. И вече като Байганя, като изкупи повечето неща на север и почнах да слизам много на юг, да бягам. И тъй като островия далече логистично всеки път и затова под Волос намерихме едно местенце, много приятно. Един къмпинг. Но не, там са апартаменти всъщност. Къмпинг е, той е само на наименование. Аз от бебе съм по къмпинзи и само така почивам и също сме в Гърция, което за мен е
Мъчно ми е малко за български мен къмпинг. Не, защото аз ходя всяка година на откриване на закриване сезон на Арапя или на откриване и закриване по някои на двете, но обикновено на едно от двете се появявам винаги. И като видиш каква свинщина е станала отдолу, просто ти да фанеш да убиеш някой. Реално ти искат същите кинти, аз затова се карам, имам приятели, които държат заведения, имат хотели и така нататък. Казвам, бе, Цуци, не може ми искаш тези пари, ти си извърта някой. Той викам, а ти отиш и ги даш долу. Викам, долу ги дам, но долу не ме пита някой дали имам резервация в момента в някаква селска тъпа кръчма. И там ти стои караваната целогодишно, ня събираш, прибираш, влачеш по разни дворове. Това логистиката пък е най-лесна, защото иначе се и там се зависи ти къде си, но на другите къмпинги също трябва да си махнеш караваната. Да. Какво ти носи, в смисъл, защо каравана е? Защо по този начин къмпингуваш? А, не каравана. Не едно време, като ергинувахме тако на палатки, защото ти взимаш някаква упойка и спиш, нали, като щайга, с извинение, но... Иначе аз спам много леко. И не мога някой като пръдне просто. И аз съм на чон, ставам и тръгвам, защото пък много лесно се разсънвам. И някой събуди ли ме край, аз не мога да спа след това. Телото тръгва по навик. Съвсем сериозно. И даже тук от колко години спа стапи за уши. В началото ми беше много особено, но пък се родих. Това се оказа, че трябва да го направя преди 15 години. Въобще не съм се сетил. Родих се, в началото е много особено, защото те правят... Правят вакуум. Сега, верно, не е нужно ги натъпкваш толкова, аз поне ги тъпча. Правят един вакуум, който си чуваш много особено всички звуци в телото. Особено сърцето бие много силно. Като се вложи по-пум. И сначала това ми беше някакъв супер дискомфорт. Да. Ама се свиква. Свикна си. Не можах да го преодолея. Имах чувство, че се чуваш чарковете. Зависи от тапите. Тези запувци са най-хубави силиконовите. Е, това е супер тема. Море. Море. Добре. Добре. Аз си върта покрай моята тема, която е за автентичността. И понеже все повече изпитвам дефицит да срещам такива хора, които може си казваш каквото си мислиш и са автентични. Според теб какво спира автентичността? И ти имаш ли Ти се срещаш с много повече хора, отколкото дори аз. Защо толкова рядко... Ами, напоследък особено... Какво за теб е автентичност в този контекст на разговор имам пред? Защото ние споменахме честност няколко пъти. Да. Те се припокриват по някакъв начин. Не съвсем. Автентичност е... Нали, много хора си изграждат някаква маска, начин по който искат да изглежда. Дори в... Понеже аз с актьори много общувам. Леле, ужас. Да, представяш ли си? А там за автентичност грам не можем да говорим. Там е зло, страшно. Да, но съм чувала такива... изказвания, че дори да не си такъв, трябва да го засилиш, за да могат да те забележат. Примерно, да се позиционираш като... Това според мен е липса на самочувствие някакво и някакви комплекси на тема личностни такива. Mm-hmm. Това е в моите очи, защото какво се правиш на интересен смисъл? Ти си родена е тука, аз съм част от някаква махала, нали, мен така ме познават в два района в София. Познаваме половината град, които сме набори, дето се викат, половината си братовче, друг си баджанак. И имам предвид, толкова е малко всичко тук, че е смешно да се правиш на интерес. Може би продава това, той и най-вероятно и очевидно, че това продава. Да, със сигурност, да. Ма в моите очи е супер нелепо. Нали, казва, че в момента, особено в щатите, да си бял хетеросексуален мъж е най-трудната съдба. Да. Да. Тежкони. Тежкови. Идва гей хегемонията сега. Не, казвам го на шега. И тя ще отмине. Имаш ли някакви... Гледаш ли фантастични филми? Не обичам фантастика. В смисъл, гледам... Какво обичаш? Да, за гледане ли? За гледане. Тежки филми. Драми. Ми, да. Ма такива по истински случаи или не? А, това ми е любима тема по истински случаи. Ами не. Просто харесвам по-тежки филми. Дори да не са по истински случаи. Защо ти е любима тема? Защото точно този ден говорих с някой, който каза, че ако не е по истински случай, той не гледа филм. То пък истинския случай е толкова истински. Да, аз затова така го казвам. Да. А за фейк нещата какво мислиш? Кои като информация ли? Информация. И какво да мисля, не, кофти. Аз сам за себе си нямам обяснение как мога да оцея кое е или не е. И ще става все по-страшно. Да, затова и някакси тая тема за автентичността ми е все по-важна, защото
цялата фейк култура си се... Да, да, но тук автентичността вече тя си е до конкретния човек. Аз по-скоро се опитах да разбера ти... Да, аз смесих контекста. Да, едното е фейк новините, което си една тема, но и фейк поведението. Това да се държиш по начин, по който смяташ, че... Това е трудно. Предполагам, че товари много. Да се държиш изкуствено. Да. Ами да, но ето социалните мрежи, там се представяш по начин, по който искаш. Е, не, то това е друго. А какво? Друго е. Имам предвид, нам нямаш жив контакт. Аха. Ти в нета мал да си богиня, дето има една приказка. Аз мал съм Аполлон, нали, но... различно е, нали. И по-скоро то не е толкова фейк, колкото е някаква проекция на това какво ти би искал, или гледайки нета, който или е хейт, или е супер красота. Mm-hmm. Няма я средата. Крайности, да. Mm. И там е много лесно от тази гледна точка. Вече когато настъпи нещата с снимката и с живия контакт, може би нещата си идват на място. Mm. Не знам. Имаш ли някакво притеснение? Изпращали сме приятел така на времето. Как така сте изпращали? Бяхме се представили трима човека за жена. Се бяхме представили. И? И го бяхме изпратили на една среща да чака там на Патриарха с едно цвете. Добре. Да, и той, защото се обажда по телефона и каже: много добре ме познава тази, направо влюбен съм. Мислиш ли, че са възможни? Аз имам вече... Аз съм бягал също така от среща един път. Как ти си бягал? Не, разкажи. Ами имах контакт през някакъв, ама това е зората на чатовете. Имаше Алмаз.ком тогава. Не, ти си напред. Аз ти говоря и за Лавче, за IRC, за канала. Да, и какво? Е, нищо. Имах среща на библиотеката и той е грозно така да говоря, но... Оплаши се. Mm-hmm. И побягна. Не, по-скоро завих надолу по оборище и не се върнах. Какво е най-важно за любовта? Честността. Да, ти ми го каза вече. Да. Второто най-важно след честността. Компромис. Ако в проекция гледаме нещата. Иначе емоцията. Пак на това пътуване слушах една книга, в която така имаше конфликт между дългите взаимоотношения и страстта. Тоест, там автора се опитваше да изследва дали е възможно да има страст при дълги взаимоотношения. При брак и така. Зависи кой какво влага в дълги, защото то си е много строго индивидуално според мен. За някой дълго е 2 години, за друг 2 месеца, за трети 20 години. Нали? Не знам. Колко е най-дългата ти връзка? На, 10 години, 12 години. Смяташ ли, че може да има такава доживотна връзка? И тя да е пълна с страст? Не. С страст няма как да е пълна, но ще е пълна с взаимопомощ, ако е до животна връзка. Е, ужасно, ужас, това е положението. Сега да бъдем реалисти. Ами, не знам. Не знам, аз виждам. Наблюдаваш ги тия неща. Имам добри бази за сравнение. Mm-hmm. Семейства, като гледам около себе си. Така за бъдеще време, как смяташ, че ще се промени това с любовта и с връзките? Нямам никаква представа. Какво имаш предвид? Кое да се променя? Ами, света около нас се променя, така че става много по-динамичен, много повече възможности имаш за избор. Ами, не е точно така. Ама ние не можем да се поставим на място на предишни поколения, на които живе. Айде, окей, тук сега за 10 години се промени изключително коренно сравнение с преди 20. Да. Ама може би така е било и на уния преди 100. Да, въпросът е, че това няма как да не доведе до някакви изменения и чисто като взаимоотношения, като динамика на взаимоотношенията. Не мога да... Не съм... Не ти се мисли. Не става просто да не ми се мисли. Няма как това да го предположиш по никакъв начин. Ами, примерно... Защото едни взаимоотношения са едно, нали, секса е друго. Всичките тия неща ще ги имат. Те няма... Смяташ ли, че брака като институция и като някаква форма на партньорство ще остане? Ти го каза, второто партньорство за мен е по-важно от брак.
като физически подпис на един лист хартия. Партньорството със сигурност е за мен по-важно. Аз в институцията брак не вярвам като такава. И не смятам, че нещо променя, ако аз и ти отидем от среща в хиподрома и подпишем един лист. Ние на другия ден може да се избиеме. Нали? Смятам, че това е някакво рубуване на устарело клише за обществено прията норма. И на някои хора това нещо дава сигурност. Това съм го виждал с очите си. Да. Това е в добрия моето... смисъл дава сигурност. Да, в добрия смисъл. Защото и в лошия дава. Не, в добрия. Говоря в добрия. Да. Добре. Колко е голямо детето ти? Е толкова. 1,60 И два. Не, 1,28 примерно. Или 32. На 7. Какво трябва да учат децата в училище според теб? О, нямам никаква представа. Освен това, което учат. Има ли нещо, което смяташ, че учат? Аз не съм много наясно тоже, какво точно учи в момента, защото е първи клас. В смисъл, че от няколко месеца е... Ти знаеш какво ще учи? Математика, български, да, не, тия неща природа, са ясни, да. Да. Какво смяташ, че трябва да учат децата, за да са по-подготвени за живота? Някакви практически неща. Повече разговори да имат с възпитателя си, класна или там, както да я наречем, като роля социална. Трябва да имат много, според мен, часове на класни. Много часове на класни. Да, за да се разискват много неща, които тя ги вълнуват. Най-вече, а не какво не е вълнува спрямо тях. Което означава, че и самите преподаватели трябва да са малко по доволни от това, което правят. Вероятно, да. Не, то не е вероятно, а със сигурност трябва да. Но имат все пак и училищни психолози, има смисъл, че при нужда от разговор вече имаш много повече варианти, отколкото си имал преди. Не, че някога съм имал или би ми хрумнал, като съм на училище, на което не ходихме, естествено, като бяхме тинейджери, да разговарям с някой, но може се да се спестят доста житейски ситуации с негативни последствия, ако има с кой да поговориш преди това. Да. А ти какво? Да, ти си учил... 19-то съм завършил. Не, след това. Е, тук на Амибо е малко по-надолу. Наистина. След това. В надвис. След това, да. След това ходих да уча за малко вишо и после кой войник и така. А що точно в надвис и... Защото ми беше много ниска дипломата от училище и само или спортна академия, или художествена, или театрална можеха, защото там не влиза... Това е най-готина причина. Абсолютно сериозно. Диплома не влиза в балообразуващите точки. И това бяха... За спортна не ставам, художествена да не говорим и остана третата, която за мен беше елементарен изпит ЕСЕ и там... Нещо друго, аз нямах проблеми с писането. Винаги литературата ми била силна. Но това е, защото ние не ходихме на училище. Аз имам, значи, 8-ми клас някъде 5,50 и кус или 5,60 ще изложи и вече след 12-ти клас нещата бяха категорични. Аз съм с 4 и нещо имах. Останах на матура по история, защото бяхме паралелка експериментална. Учихме и 12-ти клас го въведоха за първи път при нас. И като експеримент, и даже беше много интересно, бяха ми купили костюм за бал и се оказа, че трябва да учим още една година и това беше забавно. Класните се появи на един светъл ден и казвам и има тук от министерството някаква заповед, че учите още една година. А ние нямаш какво да учим, в смисъл, то нямаш учебници. И беше много непрекъснато висене из кафедата. И така, забавление. Добре, ами... За завършък имаме тук нещо, което... Шампанско. И сълзи. Не, тогава си първа на тръгване. Да? Доковата с биологични отпадък. То това си е отпадък. Е, да. Нали, изчистваш се. Не, ще трябва да не напишеш нещо, като есенция, като нещо... Не. Есенция, ванилия сам. Добре. Шоколад не е ли? Не. Много тежко. Нещо, което така може да е... Да звучи добре като мисъл, да е достатъчно автентично, за да ти приляга на теб и някой, като го чуе, може пък да му свърши работа. Не знам какво да напиша. Може да нарисуваш нещо. Това ще... Ти не знаеш какво искаш в момента, но не мога да рисувам. Напиши добре. Си името или каквото ти хрумна. Вчера се замислих, че трябваше да попълвам някакви документи. Това нямаше как по-криво.
и не бях писал на ръка сигурно 3-4 години. Така ли? Хубаво е да се пише на ръка. Да. Действа на друго място в мозъка. Не знам какво да напиша. Е, явно написа, я изръчте. Добре. Кажи го, ма си напиши името, няма се сета кой го е казал. Не, глупости. Не знам коя дата. Сета. Няма значение, да. Добре, ще кажеш ли какво написа? А, трябва да кажа? Еми, евентуално. Написах, че всичко е наред. Вярваш ли, че така? Да, то е. Някакви притеснения нямаш ли? Но... Само, че ще се мре, нищо друго. Това притеснява ли те? Струва ми се толкова безмислено, че няма и накъде. Че ще мрем? Да. И как това осмисля живота? Не, за мен е най-безумно глупото нещо на света. Който го е измислил, не е... Не е окей. Okay. Не, ще разговаряме с него. Так му си се нагодил и шляп. И си се научил уроците и си помадрял. Небе и море, живееш и за тия 3 месеца и накрая някакви... Идва си. Това наистина ми е едно от най-безумните неща. Аха. А имаш ли някакво... Ох, изкушавам се да те питам, дали имаш страхове, свързани с смъртта? Имам, да. Страх ме е, че ще умра със сигурност. Заради това не мога да се воза със самолет, да пътувам със самолет. Имам нечовешки страх. Наистина, да, и то главно, че качвам се и мрем. На живот и смърт трябва да я разбираш. Смисъл, такива паника так и съм получавал. Че... Аз съм правил всичко. Само хероин не съм взимал. Това всичко, за което може да се досетиш легално или не, за да ми успокои нещо горе, съм взимал. Слизал съм мотамо като турба на мама своят от самолета, а вътре съм на така. Психолог работил ли си? Не. Ми, след но този разговор той е, мисля, знаеш, че... Той е идиотското, че при мен, окей, психарията, ако мога да си я туширам дори сам малко. Ма не можеш. Намерих сега една мантра друга. Малко е кофти за пътника на седалката до теб, но пускам си през телефона от предварително свален хаос музика, но много силна. Много на слушалки. Много силно. И си слагам главата. Абсолютно сериозно говоря. Ти се драгираш, човек, с музика. Не. И си слагам главата в облегалката, нали, на седалката, да, пред мен. Представям. И почвам с краката, ето така да правя. Да тропам. Все едно отдолу имам барабани. И когато има турбуленция, когато тропам аз дискомфорта, който си причинял на мен и на седалката, е много по-голям, отколкото самолета, че се клати. И така не усещам онова другото. И съм абсолютно окей. Okay. Въпрос обаче, че една и съща песен така ми действа и аз може би 12 или 13 пъти я слушам само тази песен. А това все пак е за по-къси полети, такива презокеански, няма да издържиш се. Ми, не. Наистина. Бяха ми подарили около светски билет, който предполагам, че е струва много пари. Тоест, аз бях изкарал. Да. Бях работил за една авиокомпания и те ми казаха, ние няма да ти дадем пари, ще дадем билет. Едихме и малко странно, защото изначално, ако знаех това нещо, нали, но както и да е. Защото да ми подариш билет, цена да ме напсуваш, нали, аз не обичам да лета. И те ми го бяха подарили, той изгоря, защото аз не го ползвах. Не мога и да го продам, защото е поимен. И така никога няма да отидеш в Азия, примерно? И защо не ме интересува, наистина. И Африка? Не. Там има плажове. Знам. Знаеш, кои са яки? Той в Португалия, мама, са 4 часа. Сметнал си го. Една песен можеш ли да слушаш 4 часа? Всичко съм смет. Да. Има ужасно смешни неща, свързани с самолети. Какво? Кажи ми нещо. Е, не такива истории, това имам предвид. Защото при мен това, че ме е шубе, когато се припокри, аз имам порождение не работиш добре вестибуларен апарат. Аха. И двете, като се съчетават, става чао. В смисъл, аз не мога на високо да стоя, не от толкова от страх, просто ми става лошо на главата. Не мога да се завъртя около уста си. Просто така съм порожден. Космонавт няма да става. Не, никога. Което и с медикаментозно не се оправя, от такъв ти просто вестибуар не става. Добре, освен това, нещо друго има ли, което... Да ме шубе? Да. Не, май не съм се... Само от смъртта. И то от високо. Свързано с падане на самолет. Иначе може се... Иначе не го мисля. Да, само самолетно. Няма да е така. Ми не съм се замислил за друго, честно казвам. Няма. Беше ме по едно време много страх от марули. За първи път го чувам. Чувал съм най-различни страхове. Не, имам предвид. Задавил съм се с листо марула. Ага. И не ядях марули. Или ако ги ядях, дъвчех като ненормален. Смисъл, това е може би най-дъвканата храна някога, когато съм ял.
Като малък си се задавал смут? Не, като голям. Като голям и без да си пил преди това. Да, да, да. Mm-hmm. Марува. Друго не си спомням. От тъмно ме е страх, непознато тъмно. А по принцип от непознато? Не. Не, аз съм любопитан и нямам проблем. Но mm-hmm. от тъмно ме е шубе, не ми е комфортно. Mm-hmm. И от непознати звуци. Ама те пак са свързани с тъмното. Mm-hmm. Когато средата не ти е... не е твоята или ти е... А непозната аспа не е твоята. Mm-hmm. Няма друго. Добре, след този разговор. Отивам до вкъщи, за да се преоблека и трябва да взема кола. Да вземеш кола? Да. Mm-hmm. Трябва да се преоблека и взема колата. Добре, мами. След този разговор, буквално. Благодаря ти, че не отдели време. Благодаря за поканата. Надявам се... Да, добре. Не, има си собствен ход. Това му беше хода на този разговор. Не беше. Това му беше му хода. Беше. Да. Това не беше, викам край. Край. Почваме отново. Почваме от началото. Това може ти е следващия страх. Не. Дай Боже да ти е така забавно и леко и за напред. Дай Боже, да. То да. Не е, но успявам да излъжа и себе си дори. Ма да правиш го така, че да изглежда не лъжа. Ми, супер. Изглежда като да ти е леко. Професионално вече. Да. Професионални са нещата. Да. А пък с диагнозите после. Е, това горе-долу ясно къде е. Да, да. Към реката. Към кривата круш. Море, да. Нека така да го кръстим. Благодаря. Този епизод е море.